спичка на Fox, 5 размер. Най-бързия, който аз го правя. Този сорт. Вземат се на локно. Вижте, на локно. 0,33. Най-бързия монтаж сега. Правите си едно така. По този начин режете така. Горе-долу си определяте колко да е дължината. Аз, например, винаги по толкова ставам. И най-бързото и лесно. Просто завъртате и стягате. Най-бързия и здравия монтаж, който ви показвам сега в момента. Ако ви харесва, абонирайте се за Carp Fishing. Така ще подкрепите мен и още много видеа ще видите. Надявам се за някой да бъде полезно видеото. Основното и видео за така за новите колеги, които им е трудно да връзват. Най-лесният вариант показвам. Ако ви е било полезно, ударете един палец. Ще има все още клипове. Така последното го сложихме. Ето по този начин. И след това най-накрая прекарвате ето най-бързия монтаж, който сме правили.